Подкрепата на Кока-Кола. Ретро Кешен Кери. Само от 23 до 27 май. Градни своя телевизор с 20% намаление. LG, Toshiba, Philips или Sony. Различни размери. Аз избрах телевизор LG 66 см. Само за 398,40 лв. Жълт картон за цените на избрани марки и размери телевизори. Ретро Кешен Кери. От 23 до 27 май. Повече информация на www.metro.bg. Казват, че живота ти игра с неизвестен край. За да влезеш в играта, трябва да направиш ход. За да направиш ход, трябва да опознаеш опонента си. Трябва да разкриеш стила му. Трябва да чуеш пулса му. Трябва да видиш мислите му. Кънто.
Telefonat na abonat în scriuțen, bibi zvonu spart. Абе, аз го търся Юли от сутринта, ама нещо му изключен телефона или извън обхват се ми дава. Да. А, понеже малко ще закъснея, дали мога да му кажеш? Да, мисъл, 20 минути още, може би. Добре. Добре, okay. Ще му предам. Мерси. Чао, чао. Давай.